Приятели, здравейте! Рецептата за днес ще бъде за един от най-вкусните козунаци, които някога съм яла и един от най-лесните за приготвяне. Рецептата е проста, изискват се няколко етапа за приготвянето на козунака, но сами ще се убедите, че нещата ще се случат много плавно и много лесно, а накрая ще се получи един много вкусен козунак. В купата вече съм сложила едно пакетче суха мая, тя е 7 грама. Отмерила съм 4 супени лъжици брашно, една супена лъжица захар и 200 мл топло мляко. Млякото го затоплих на котлона. То трябва просто да се затопли, а не да се сгорещява. Изсипвам го при маята, изсипвам захарта, изсипвам брашното. Тук остана малко. Сега ще разбъркам. И така приготвена тази смес трябва да се остави на топло, като трябва в съда, в който я приготвяте, съда трябва да бъде покрит или с капак, или с фолио. Аз ще го покрия с фолио, понеже купата няма капак. И оставям на топличко. В случая ще я сложа близо до парното, за да може маята да се активира. Маята все още се активизира, така че имам достатъчно време да направя останалите неща, които трябва. В случая в тази купа съм пресяла 550 грама брашно. Към него слагам една чайна лъжичка сол и настъргана кората на един лимон или портокал, каквото прецените. Аз сложих и лимон и портокал. Тоест настъргах и лимон и портокал. Сега хубаво ще разбъркам, за да може съставките да се разнесат. Добавих и ванилия. Тук при брашното добавих 2 пакетчета ванилия. Оставям тази купа на страна, защото идва ред на следващата. В другата купа вече съм сложила 2 яйца. Добавям 150 грама захар. Разбърквам. След това трябва да добавя и 50 мл олио. Но първо леко ще разбъркам яйцата с захарта и след това ще добавя олиото. Защото ако се добави захарта, т.е. олиото, преди захарта, тя по-трудно ще се разтопи. И сега добавям и олиото. Отново разбърквам и направата и на тази смес е готова. И двете смеси са готови, сухата и тази с яйцата. Сега в по-голямата купа, където е брашното, разбъркано с кора, лимон и портокал, ванилия и сол, добавям ячената смес. Сега ще разбъркам и ще отида да погледна какво се случва с маята. Мисля, че за това време трябва вече да е активизирана. Ето я сместа, която трябва да се получи на този етап. Сега обаче с бъркането с лъжицата приключвам, защото започвам с ръце. Започвам да умесвам. Сега тук съм отмерила още 150 грама брашно, за да може след това по-лесно да изчисля точно колко е отишло за направата на козунака. И сега просто изсипвам върху брашното, с което поръсих върху плота. Изсипвам тестото
Поръсвам с брашно и отгоре и започвам да меся. Захващам отдолу, притискам отгоре и така, докато се получи хубаво меко тесто, което да налепне по пръстите. Хайде да включа и другата ръка, за да станат нещата по-бързо и, разбира се, по-лесно. Докато умесвате, поръсвате с брашно отдолу и продължавате. Това е тестото в почти готовият му вариант. Вече брашно никакво не трябва да се добавя. Мекичко е, хубаво, не залепва. Страхотно тесто, от което ще се получи много хубав козунак. В този съд съм разтопила 50 грама краве масло. И сега ще започна да го добавям в тестото. Като сега вече, за да може тестото да поеме хубаво маслото, пък и да се получи след това козунак на конци, ето така трябва да се разтила тестото. Хващате и разтилате по дължина. И така, докато тестото поеме цялото масло. Ето така, по дължината и разтегляте, за да може след това козунака да е на конци. Ето така. Добавям отново масло и продължавам в същия дух. Тестото вече пое маслото и мисля, че е време да го оставям за първото му втасване. Ето в тази купа го слагам. И разбира се, отгоре ще покрия с фолио и ще го оставя на топло място. В помещението, в което ще втасва тестото, трябва задължително да бъде топло. Ето го тестото след първото втасване, както виждате, удвои обема си. Сега е време да го разделя на две половини. Ето така, отдолу, загребвам хубаво и разделям тестото на две половини. Ето така. След като разделя тестото на две половини, намазвам плота с олио. Хубаво. Взимам едната половина. Само да взема начинията. Намазвам така хубаво и точилката с олио и започвам да оформям тестото на правоъгълник. Ето я и първата кора. Сега взимам течен шоколад. Моя козунак ще бъде с течен шоколад. Вие, разбира се, може да сложите лукум, може да сложите стафиди. Някои го правят и с фъстъчено масло, с каквото прецените, с каквото най-много ви харесва. Лично за мен козунака най-ми харесва с шоколад, затова
в единия край на кората мажа хубаво с шоколад по цялата дължина. Да има повечко, за да е по-вкусно. Аз така обичам. И сега просто трябва да навия на руло. Ето така. Когато е намазнен плота, навиването става много лесно, няма никакъв проблем. Ето, така се оформи първото руло. Сега взимам този край и навивам на едната страна. Взимам другия край и навивам в срещуположната. Ето така, и тази кора е готова. Сега по същия начин ще направя и втората. Ето ги и двете оформени рула. Сега тук в този край леко ги натискам, за да може да се съберат, за да залепнат по-скоро. И сега, ето така, както плитка, ще ги оплета, само че двечки. Вместо от 3, плитката ми ще бъде от 2 рула. И в този край отново ето така ще натисна, за да може да се слеят. Ето, това е съда, в който ще опека този прекрасен козунак. Сложила съм хартия за печене, която да покрие дъното и стената на съда. Сега ето така ще навия и слагам в средата. Ето така изглежда на този етап, преди второто втасване. И понеже споменах, да, сега предстои второ втасване на тестото. Оставям го в съда, покривам го с фолио и отново на топло помещение да престои, докато удвои обема си. И така, от моята майка знам, като се вдигне съда, трябва да е лекичък. Това означава, че тестото хубаво е втасало и е време за печене. Приятели, както може да видите, козунакът вече втаса, съдът се напълни. Сега не ми остава нищо друго, освен да намажа отгоре с жълтък и да поръся с захар. Ако желаете, може да сложите и няколко филирани бадема отгоре. Вече съм включила фурната да загрява на 175-180 градуса. Ще пека за около 35 минути. Моята фурна е на вентилатор. Важно е да се отбележи. Освен това, друго важно нещо, което трябва да спомена е, че по време на печенето трябва да наблюдавате. Ако вземе отгоре да прегаря, просто сложете хартия, един лист хартия за печене или фолио, за да може да не прегори отгоре, докато се изпече напълно. И сега отгоре ще го поръся с малко захар. Навсякъде.
Малко повечко, дори и да е не фатално. И така, предварително заглята фурна на 180 градуса за около 35 минути, като вероятно по средата на печенето аз ще сложа лист хартия за печене или фолия отгоре, за да не ми прегори. Приятели, ето го и крайният резултат. След 30 минути печене, козунакът вече е напълно готов. Изглежда прекрасно. Аз съм сигурна, че и на вкус е такъв, защото не е за първи път приготвям козунак по тази рецепта. Надявам се, че съм ви убедила, че в направата на козунака няма нищо сложно и нищо страшно. Просто се изисква малко повече желание, старание и търпение. Сега е време да го извадя от формата. Да махна хартията, в която се пече. Леле, изглежда невероятно. Просто невероятно. Ами, време е. Я да го погледна и отдолу. И отдолу се е изпекал страхотно. Искам ето така да го поразчупя, за да видите как изглежда отвътре. Виждате ли за какви конци става въпрос? Надявам се, че хубаво се вижда и шоколадче има. Страхотен козунак. Страхотно се е получил. Ето, вижте. Вижте за какво говорим, за какви конци. Страхотно. Браво. Много съм доволна. Да взема да го опитам най-после. Супер. Много е вкусен. Не забравяйте да се абонирате за канала ни и до нови срещи!